Нови пратки от Германия. И така, хора, както виждате, имам две гигантски пратки от eBay Германия. Хайде сега да ги отворя заедно с вас. Започваме с по-малката, която смятам, че ще ми хареса и повече. Този път реших да използвам ножица. Както виждате, има една кутия и вътре има още една втора. Уау! Рапунцел от 2020 година по случай 10 години от създаване на анимацията. Мале, останах без глас. Тя е уникална, хора! Май ми по-хареса от моята, която имам, която е от 2025 година. Вижте я само! Хайде нека отворя другата кукла и да ви ги покажа и двете отблизо. Хайде сега да видим и другата кукла. Опа! Снежанка! Уау! Готови ли сте да отворим и заедно да видим? Чакайте да махна от тук той чудо. Чакайте сега. Как да го отворя това? Ето. Тун-трун! Снежанка като булка! Хора, тази кукла си я бях поръчал от Дисни магазина 2023 година, като излезна и ми отмениха поръчката поради липса на бройки. Бяха изкупили много бързо. И ето, че най-накрая имам. После си я бях поръчал от една колекционерка, която отмени поръчката и ми върна парите по PayPal. И ето, че най-накрая я имам. Я да видя. Мале, тя е вълшебна. Аре, затваряме я. Тя е по случай 85 години и Снежанка. Нека ви ги покажа и двете кукли отблизо. Тън-тъдън! Ето ги двете кукли по-извън кутията. Знаете, че аз не ги разопаковам, така ги отварям да ги видя и после ги прибирам. За първи път, да ви кажа, ми хареса повече кукла на Снежанка, отколкото кукла на Рапунцел. Знаете, че Мулан, Рапунцел и Ариел са ми трите топ фаворитки в Дисни, като цяло. Но за първи път наистина Снежанка да ми хареса повече. И фона отзад е по-хубав, и роклята, и всичко. Само косата е късна, но все пак е Снежанка. На Рапунцел това ми харесва, че има приятелче Паскал, нейния такъв, чакайте, че изгубих ума и думата тези красиви кукли, нейния хамелеон, и че има много дълга коса, както може да видите, с цели 11 цветенца, 10 на плитката и едно и там на главата отстрани. Но ми е интересно вие да ми кажете, коя от двете кукли ви по-допада. От Снежанка има колко? 7700 бройки в света. Куклата е през 2022, що аз мислех, че е през 2023. Объркал съм се явно. 4216 бройка. Ми се е паднала от 7700 в света. А от Рапунцел има 5500 бройки и моята е 4344. Тоест тук имаме 4344 бройка, а тук имаме 4216. И двете са ми 4000 и някоя бройка. Супер! Много ми харесват сертификатите, много ми харесват куклите, всичко е перфектно. Напишете долу в коментарите, коя от двете тези хубавици ви по-харесва. И двете са големи, 17 инчови. Аре, чао!